Аз съм с детска церебрална парализа, Да. 87% инвалидност. Как намираш мотивация да тренираш, при положение, че имаш толкова висок процент на инвалидност? Много моменти са ми били трудни в детството. Детството ми е минало в спорта, в залата, с тренировки и в болници, разбира се. Семейството и спорта са ми помогнали да не премислям толкова нещата и да не се отчаивам толкова много. Правим игрите за почти всички реалитита. Да. Аз съм много вярващ. Знам, че когато съм се чувствал зле, той тогава най-много ми е помагал. Всеки влиза заради популярност в реалити. Просто не всеки си го признава. Точно така. Точно така. С тази популярност аз искам да достигна до повече хора, да покажа моята история. Аз не се чувствам различен от другите хора, аз съм един от тях. Днес на гости ми е Ивайло Господинов. Благодаря ти, че се съгласи да И аз също много благодаря. Ти си се появявал вече на няколко пъти пред камера, заедно с баща ти. За хората, Точно които така не знаят, баща ти е Димитър Господинов Гуспът. Точно така, да. Къде си се появявал с него? Ами в далечната 2015 година той беше вътре във фермата и имаха игра, в която чрез тази игра влизат негови близки и хора, които той иска да види. И той спечели една от игрите и влезнах аз. Яко. След това цялото ми семейство беше в Смени жената. Това е едно нещо, за което ще те питаме и сега. Сега на първо време започваме с една традиция, тъй като баща ти, когато беше тук за епизода, го бръснах пред камера, така че и тебе ще те бръсна пред камера. Но може това явно, че е някакъв семейен експириенс. Абсолютно. Да. Така че сега ще те обръсна и поставяме шаблона и директно започваме. Сега, татуировката, която ще правим с тебе днеска, е едно твое мото. Нали така? Точно така, да. Което е, ето го, без кураж няма слава. Откъде ти дойде тази концепция? В смисъл, той е малко такова, става ясно за какво става дума още от самото нещо, но разкажи ми малко повече за него. Какво разбираш ти зад тази концепция? Това мото го няма никъде, никъде не се използва и аз съм си го създал в главата и то съм си го създал съвсем случайно. Mm-hmm. Когато бях на 12 години с баща ми Димитър, Господа, тичахме в Дружба на езерото. Mm-hmm. И тогава никога няма да забравя, 3 километра изтичахме тогава и в главата ми влезнаха тези думи, все едно отгоре ми ги пусна. Просто и се появиха. Появиха ми се пред очите и до ден днешен тези думи ме държат така да не спирам да се боря и да продължавам напред. Да. Предполагам, че те си доста обвързани и с заболяването, което имаш. Да. Аз съм с детска церебрална парализа. Да. 87% инвалидност, но това никога не ми е пречело да бъда като другите хора и да продължавам напред. Аз не се чувствам различен от другите хора, аз съм един от тях. Да. Това е доста голямо. 88% казвам. 87%. 87%. Да. Това е доста впечатляващо. Аз мога да разбера защо е толкова важен това мото за тебе и тези думи, защо са толкова важни за тебе. И все пак интересно ми е с какво... Представям си, че все пак имал някакви моменти, в които си се чувствал, че не се вписваш особено много, че си по-различен, че поне децата понякога са доста груби в училище. Абсолютно, и те така е. Доста ще се постараят да те накарат да се чувстваш по-различен. Как си се чувствал в тези моменти, как си успял да преминеш през тях? Защото съм сигурен, че има много хора, които преминават през нещата, през които преминаваш ти и със сигурност им е много трудно. И когато видят някой, който е толкова уверен в себе си, независимо от заболяването, мисля, че това би им помогнало да са уверените с себе си. Точно така. Преминаването през тези моменти
са ми помогнали родителите ми. Аз без тях, казвам го с ръка на сърце, че ако не са те, съм щял да се откажа. Да. В много моменти. Много моменти са ми били трудни в детството. Детството ми е минало в спорта, в залата, с тренировки и в болници, разбира се, но семейството и спорта са ми помогнали да не премислям толкова нещата и да не се отчаивам толкова много. Да. Това е много хубаво, че са били винаги до тебе. И до ден днешен са до мене. Да. Това е много красиво. Аз виждам, че понеже и баща ти е тук. Да, и той е тук. И аз виждам, че сякаш изпитваш някаква много такава гордост, че точно той ти е баща. Личи си, че много ти харесва, личи си, че иска ти се да ходиш по неговите стъпки. Това е много красиво, да, според мен. Бих казал, че той ми е опората в живота. Да, това е много яко. Ако не беше той, сигурно много неща нямаше да бъдат така, както са в момента. Да. Това е много красиво и особено когато гледам вас двамата, ми е много... Защото аз съм отгледан без баща. И това е нещо, което чак сега, последните няколко години, разбирам всъщност колко дълбока нужда съм имал през цялото време от тази фигура в живота ми, как винаги просто съм потискал тази нужда и съм си мислил, че я нямам, просто защото като нямаш, по-добре да се самозаблудиш, че нямаш нужда, отколкото да се изправиш пред тази липса. И е много красиво да виждам колко вдъхновен се чувстваш от това, че имаш тази фигура в живота ти. Това е много яко. В последните години нашата връзка, аз в момента не го чувствам като баща, аз го чувствам като приятел. Да. Мога да споделя всичко с него. Нали, знаеш, децата не могат да споделят всичко на родителите си. Да. Аз на него всичко мога да му споделя. Без да се притеснявам, без да ме опреква, без ако има моменти, в които да ме опреква, аз знам, че е за мое добро. В крайна сметка ти е баща. Да, когато нещо не е редно, да се каже. Никой родител не мисли зло на децата си. Така е. Абсолютно вярно е. Понякога родителите правим много... Не взимаме най-добрите решения, но винаги реално е с добри намерения. Просто, за съжаление, не ни се получава по най-добрия начин. И много хора не го осъзнават това. Така е. Наистина много хора не го осъзнават, защото много често хората гледаме само резултат. Което има логика да гледаме само резултат, защото той е от значение. Но и аз това съм забелязал, че след като се роди дъщеря ми, забелязах, че наистина много родители не взимат най-добрите решения, но не защото са лоши хора, не защото не мислят, не търсят най-доброто за своето дете. Абсолютно. А по-скоро просто, защото хората не сме перфектни. Хората правим грешки, не можем много да видим собствените си грешки прекалено лесно. Знаеш ли, родителите казват тези неща, които са изпитали те в техните детства и искат да предпазят своите деца да не бъдат като тях. Точно така. Да, абсолютно. Не искат да страдат по абсолютно същия начин. Да. Вярно. За съжаление, по този начин им навличаш начин да страдат по друг начин, но поне не е нещо, което знаеш, че ще страда със сигурност, което е някакъв плюс. Интересно ми е с церебралната парализа, как намираш мотивация да тренираш при положение, че имаш толкова висок процент на инвалидност? Не мога да си представя, че на моменти е доста обезсърчаващо. Или го нямаш този... Честно казано, пак ти казвам, ако не бяха родителите ми да ме бутат, да съм в залата, да тренирам, да плувам, защото аз тръгнах с плуване. Да. 5 години съм тренирал плуване и след това минах в фитнес зала. Да се раздвижвам там. И с много рехабилитация. Ако не бяха те, аз сигурно нямаше да съм в спорта и сигурно щях да бъда в много тежко състояние в момента. Защото преди, като бях малък, аз стъпвах на пръсти на крака си. Аз съм с дясната и от дясната страна на тялото. Да. С ръката и с крака. Ръката си я държах така. А сега вече може да си я разпъваш. Да, само финната моторика не мога. Все още. Значи в общи линии пръстите нямаш чак такава... А това някога изобщо може ли да се оправи? Може с много спорт. С правилния начин може. Да. Трудно ми е да си представя, че не е имало някакви моменти, защото децата не могат съвсем да разберат
Аз поне си спомням, че съм имал моменти като дете, в които имаш чувство, че все едно целият свят е против теб, че все едно Бог е против теб. Не има ли си такива моменти, в които си се питал, добре, защо това ми се случва на мен? Разбира се, че съм се питал, но това си го държа в себе си. Това не споделям тези работи, защото не искам да наранявам близките ми около мене. Аз знам, че те се обвиняват, че се е случило така, но те нямат никаква вина. А вина има други хора. Защото тук е момента да кажа, че лекарят, който ме е родил, така да се каже, не е искал да ме извади секцио, а искал да ме извади по естествен начин. Да. И аз губя тонове в корема на майка ми. И не са направили секцио по време на... Да, и оттам става всичко това. Сериозно, заради това се причинява? Да. Това е много странно. Понеже аз не знам точно как се стига до това някой да се разболее от церебрална парализа. Заплещето се и мозъчен отток. Значи, то заради това е само на едната половина или на другата? Да, тъй като едното му по-гълго. Да. Сходно ли е с инсулта? Като концепция? Реално падат тоновете. Реално той се заклещва и се задушава и мозъчните клетки в лявата половина умират. Да. И сега със спорта дясната половина се опитва Да компенсира? да адаптира и Да. да се обучи. Да върши функцията на мястото, което е... Да. Това е много интересно, понеже съм чел точно по тази тема за хора, които са претърпяли някакъв вид мозъчна травма, в която определени центрове от мозъка им спират да са активни. Много интересна способността на мозъка да използва други центрове, за да компенсира. Да. И следно, това съм забелязал, че понеже частта на мозъка, която отговаря за моториката и за движенията, беше много близо до тази, която отговаря за слуха, ако не се лъжа. Да. И е много интересно, че се наблюдават хора, които следно частта на мозъка, която отговаря за слуха, компенсира за тази, която отговаря за моториката. Аз мога да кажа, че лявата ми част компенсира на дясната. Така ли? Да. Много яко, много интересно. И представям си, че това е много... Аз поне, опитвам се да си представя аз как бих се чувствал в тази ситуация. Аз се чувствах сякаш, спомням си, че в детството ми за много неща все едно обвинявах Бог. И то истината е, че сега като се върна назад, буквално обвинявах Бог. Аз буквално бях все едно сърдит на Бог за това, че някакви неща ми се случват, които сега като погледна на фона на това, през което ти си преминал, нали, моето си е едно перфектно детство. Буквално. Ами аз съм много вярващ. Много вярвам в Бог и знам, че когато съм се чувствал зле, той тогава най-много ми е помагал. Да. Браво, че си успял да преминеш през цялото това нещо, без да изпаднеш в някакъв нихилизъм, защото имам чувство, че повечето хора изпадат точно в такова, спира да виждат смисъл в света и в Бог и в каквото така е е, било. абсолютно. Сега, ако искаш да го видиш в огледалото, прекъсваме епизода, за да ви напомня да последвате канала на Подкожата. По този начин ще успеем да достигнем до повече хора и това ще бъде една много голяма подкрепа за нас, така че благодаря ви. Едно друго нещо, за което искам да те питам, и това е нещо, за което си говорих с баща ти. И това е за пиленцата от Монако. Интересно ми е да видя през твоите гледна точка как мина цялото това нещо. Ами, това беше... голям експириенс за нашето семейство, защото никога не сме попадали на такива хора. Да, те изглеждат като наистина много различни хора от нас. И от повечето нормални хора, реално погледнато. Точно така, но... Как се сдържа? Как изобщо? В смисъл, как издържаш на такива хора да не... Особено ти там си тинейджър, нали така? Там съм на, може би на 17 години. Да, в лошото тинейджърство. Как ти издържат нервите да не напсуваш някой, който се държи по толкова малумен начин? Това ми е много интересно. Трудно ми беше. Наистина трудно ми беше. Представям си, че е било изпитание. Като бяха спрени камерите, беше още повече. Тройно на това. В смисъл това, което те са показвали? Да. Така дето, вие бяхте с как се казваше тази дама? Нина, точно така. Да. Ужас. Но аз не ги обвинявам, че са такива, но аз
не мога да се обкръжа с такива хора в Да. моя живот. Трудно беше, но преодолимо. Да. Готов ли си? Готов съм, да. Сега, ако в някакъв момент имаш нужда от почивка или каквото и да било, казвай си, не се Добре. притеснявай. Пречи ме ли с лампата? Добре. Окей. А, Какъв ти беше най-ценният урок от цялото това невероятно преживяване с пиленцата от Монако? благодарих, че не сме като тях. осъзнах какво представлявам аз и ние и си дадох една сметка, че трябва да сме благодарени на това, което сме. Да, абсолютно. А забавно ли беше или беше по-скоро изнервящо? Имаше ли моменти, в които беше наистина забавно и можехте да виждате през цялата простотия или беше просто през цялото време ужасно натоварващо? Ние сме много хумористични хора и гледахме всичко под забавната част на това цялото нещо. Да. И да, имаше и такива моменти, в които си идваш и си казваш защо, какво се случва. Но ние го погледнахме от хумористичната страна. Гледал ли си целият епизод след това вече, Не, като мина време? до ден днешен Нито веднъж? не съм изгледал целият епизод. Попадали са ми някакви части в социалните мрежи, но никога не съм си пускал така епизода и... А би ли го гледал? Не. Не? Не. Край. Това беше. Стига ти Не. толкова. Не ти ли е интересно да го видиш отстрани как изглежда цялото нещо? Ами... Аз сигурно няма да мога да се възприема, защото съм бил много малък Да. и може би няма да ми хареса това, което... Което ти си показал? Да. Така ли? Аз не си спомням да си показал нещо лошо. Ами не съм Напротив. гледал. Да. Сега, готов ли си? Готов съм, Ще да. направя една по-малка линейка да усетиш какво е. Как като усещаш? Окей. Окей, нали? Да. Добре. И пак казвам, ако в някакъв момент имаш нужда от почивка или нещо, казвай си и Окей. не се притеснявай. Сега, има една тема, за която искам да те питам, която сигурно е малко по-чувствителна и малко по-неприятна. Ще те попитам, кажи ми, ако не ти се говори за нея. Но това е интересуваме, понеже аз съм бил от другата страна на цялото това нещо, но понякога, и то е във връзка с това, че родителите понякога в желанието си да направим най-доброто за детето, не винаги успяваме да го направим. Понякога дори правилното решение, което взимаме, не се отразява задължително по най-добрия начин на детето и ми е интересно, тъй като аз самия съм преминал през развод. Интересно ми е явно, че майка ти и баща ти са решили да преминат през това и това, което съм забелязал, че в голяма част от случаите това е по-правилното решение. Абсолютно. Но как се отрази на тебе? Ти как се почувства в тази ситуация? Честно казано, аз се почувствах се кофти, разбира се, но за мен е трябвало да го направят много по-рано. Така ли? Да. Защо мислиш така? Ами, според мен са седяли толкова много в неразбирателства заради нас. Да. Това е много често срещано с децата. Заради мен и сестра ми. Да. Аз имам още една по-малка сестра, Да. която в момента тази година ще стане на 3 години. Много яко. И мога да кажа, че ми е голяма слабост ми е. Да. И съм щастлив от този факт, че имам 2 прекрасни сестри до мен. Това е много готино. Знаеш, интересно е, че много често децата, защото те наблюдават неадекватната динамика между двамата родители. Абсолютно. И съм го чувал от много хора, че казват, че колко всъщност са смятали, че родителите им е трябвало да се разделят по-рано. А пък сега като родител, който е трябвало да се разведе с бившата ми жена, си спомням, че някакси когато преминеш през това, разбираш защо родителите седят заедно за децата. Те си го разбираш. заради нас. Точно. И можеш, някакси вече мога да го оправдая. Преди ми се струваше малумно да се прави, сега мога да го разбера. Но аз съм на мнение, че всеки си е поел по своя път и аз не ги обвинявам. Това е хубаво. Не ги обвинявам, така са решили, така са направили. Всеки е поел по своя път и са, както баща ми, така и майка ми са щастливи с човека до себе си. Да, това е важно. Това е добре.
Хубаво е децата да виждат, че родителите им са щастливи, доколкото Абсолютно. това е възможно. Абсолютно. А как се почувства докато се случваше? Ами няма да те лъжа, не ми беше приятно. Представям си. Кофти ми беше, аз бях така на малко по-зряла възраст, но сестра ми аз го осъзнах, но сестра ми след време го осъзна повече. Да. Нормално, ти си бил в доста осъзната възраст вече. Да. Някакси тогава можеш да го преживееш цялото нещо на рационално ниво. Докато за нея предполагам, че е било много повече емоционално и е трябвало доста време, докато излезе. Абсолютно, да. Да, представям си пак, хубаво е, че изобщо успяла да го осъзная, да ти кажа, на мен ми трябваха много години да осъзная много неща, които се случвали в много ранна детска възраст. Трябваше да стана на 30, за да почна да ги осъзнавам, така че пак на тези години пак е добре. Много яко, браво. Много е хубаво, че когато си говоря с теб, имам точно усещането, че независимо от трудностите, през които преминаваш, независимо от трудностите, през които преминава цялото ти семейство, някакси винаги си получавал любов. Чист, си дете, което е получавало любов. Знаеш ли, аз също се стремя да давам любов. Това е много хубаво. Имам нужда да давам любов на хората около. Да. Много яко. Как и тук, болезнено ли? Не, Браво. идеално е. Много добре се справиш. Защото тук си е чувствителна зона, между другото, така че наистина се справиш много добре. Много яко става. Аз си гледам да работи така по-бавничко и по-внимателно, да не те мъча, да мога да си говорим спокойно. Интересно ми иска да те питам и за още нещо, което е малко свързано с това, с това, че вървиш по стъпките на баща ти. Реално вие в момента работите заедно, нали така? Точно така. Двамата сме, работим си заедно. Имаме страхотен екип, с който можем да кажем, че сме семейство с този екип. Участници от реалити формати са вътре в него. Например, Крум Апостолов. Аз Крум го чувствам като моя по-голям брат. Да. Всички много са отдадени на това, което правиме ние. Добре. Кажи ми, кои са нещата, които правите вие, ми разкажи малко повече за тях и то по-скоро, за да може и зрителите все пак да чуят и да видят къде могат да са свидетели на това, което правите. Сега, може би егоистично ще прозвучи, но правиме игрите за почти всички реалитита. Да. Както игрите, имаме и наши реалитита. И смятам, че в тази сфера сме най-добрите. Да. Кои са вашите реалитита? Къде могат хората да ги гледат? Могат да ги гледат в YouTube, Maximal Revenge. И преди един месец заснехме едно ново реалити, в което с ръка на сърце мога да кажа, че такова реалити няма да се е пускал на българския ефир. Така ли? Да, със сигурност. Кога ще излезе? Края на януари. Не знаем. Ще излезе. Къде могат хората да го следят или все още е тайна и все още не се обявява? YouTube могат да го следят. Обявихме двамата водещи, мъж и жена са. Обявили сте ги, значи вече не е тайна кои са. Да, не е тайна. Кои са двамата водещи? Асенко Кушев. Интересно. И жената на тати. Яко. Много готино. Добре. Очаквахме много от Кукушев, но той надскочи очакванията. Така ли? Много готино. Брилянтен беше. Наистина брилянтен. Това реалити е много социално. И мога да кажа с ръка на сърце, че стана един уникален реалити формат. Много яко, нямам търпение да го гледам, между другото. Наистина нямам търпение. И друго нещо, което ми е много интересно е, понеже ние си говорихме малко по-рано с теб за това, преди да пуснем камерите, много ми се върти в главата, сякаш за първ път в живота ми се върти в главата идеята да участвам в реалитита. И ми е интересно, как така ти не си участвал до момента в реалитита? Знаеш ли, на мен ми е мечта да участвам в реалити формат. Много искам.
Пускал съм си кандидатурите, на кон съм бях да влезна в островът на 6 гривни. Така ли? Да. Но други обстоятелства направиха така, че да не съм там. Но Да. аз не смятам, че това е грешка. Може би така и трябва да стане. И сякаш винаги... Това е нещо, което... И знаеш ли, не съжалявам, че така е станало. Така ли? Може Това е би, хубаво. може би нещо по-добро ме чака там. Аз мисля, в че това бъдеще. винаги е вярно. Аз много разсъждавах върху тази тема тук съвсем наскоро за това дали щом нещо се е случило, значи това е правилният начин да се случи. И мисля, че единият вариант е наистина да е вярно и да има нещо, което да е предначертано и щом не се е случило, това да е най-правилният начин да се случи. Другия вариант е да е съвсем голяма случайност. Но дори и да е случайност, това, което със сигурност се знае от психологична гледна точка, че е по-добре да го разглеждаш, сякаш това е бил най-добрият начин да се наредят нещата, защото тогава някакси настройваш мозъка си да види положителното в цялото нещо, да изкара урока от това, което се е случило и да поеме по-добри стъпки за напред, вместо просто да се отчаи и да си каже нищо няма никакъв смисъл, по-добре и също да не се опитва. Голяма мечта ми е. Искам с участието ми в реалити, искам да покажа как момче на 23 години с проблем може да не спира и да продължава напред и че с мрънкане и с седене в къщи нищо не става. Абсолютно. И да се оплакваме. Точно така. И това е много хубав урок според мен. Защото ето, това е нещо, което ще да попитам. Добре, не те ли е страх при положение, че ти казват, нали, 87% инвалидност, това е доста сериозен процент. Не те ли е страх да отидеш на такова предаване и то предаване, което имаш сериозни физически изпитания? Не. Обичам да се изпитвам себе си, обичам да съм на предела, на лимитите си. И това ми харесва. И разбира се, заради популярност. Да. Всеки влиза заради популярност в реалити. Просто не всеки си го признава. Точно така. Точно така. С тази популярност аз искам да достигна до повече хора, да покажа моята история и да, пак казвам, да вдъхновя младите да продължават напред и да не спират. Да. Това е много хубава кауза и много хубава концепция. И това, което много ми харесва при теб е, че можеш спокойно да си признаеш, че ти харесва и популярността за цялото нещо. Защото мисля, че всички живеят в някакви такива, опитват се да създадат някаква фалшива илюзия около себе си за това колко са алтруистични и колко са готини и всъщност ги избират просто за да само да се тестват. А то го има момента на това да се тестваш, но го правиш и за популярност. Със сигурност. Със сигурност 99% от хората влизат в реалити заради популярност. И аз така мисля. И аз смятам, че е така. То е някакво очевидно, че е така и то няма лошо да е така. Реално погледнато. Да, аз не знам защо хората смятат, че е лошо това нещо. Това е много добър въпрос, между другото. Мислил съм доста по тази тема и защо хората го заклеймяват като нещо лошо. От една страна, защото ти влизаш за популярност, което означава, че влизаш, защото искаш да получиш внимание. Което със сигурност, поне това беше, може би, моето осъзнаване по тази тема, тъй като аз много дълго време се притеснявах изобщо да се покажа пред камера. Сега вече не спирам да съм пред камера, но се притеснявах дълги години изобщо да се показвам пред камера и си спомням, че винаги живях с убеждението, че всъщност аз не искам да съм пред камера и че не ми харесва. Докато не започнах да заставам пред камера и разбрах, че всъщност просто през цялото време ме е било страх. Абсолютно. И сега обаче, когато осъзнавам, че ми харесва, осъзнах едно друго нещо, което е малко негативно, че сякаш винаги съм имал и някаква нужда от внимание, че може би това да искаш да си пред камера и говори на някаква вътрешна твоя, нали, неудовлетворена нужда от внимание. Да. И аз мисля, че това е отчасти подсъзнателната причина, заради която много хора го заклеймяват като нещо лошо, защото изглежда сякаш хората, които искат да са известни по този начин, имат и някаква нужда от внимание, което
спорно е вярно, нали? Просто е... А и другото, което мисля, че просто хората обичат да заклеймяват всички, които са достатъчно смели да направят нещо, което те никога няма да имат смелостта да направят. Абсолютно. Абсолютно е така. Защото мисля, че повечето хора, ако имаха смелостта, биха участвали, нали, най-малкото, защото това си някакво преживяване, което ти не можеш да получиш някъде другаде. Така е. Не можеш да изживееш този стрес, където и да било другаде в живота сякаш. Нали, точно по този начин. Но мисля, че просто много хора ги е страх, обаче какъв е шансът да си признаеш, че те е страх, след като можеш да обвиниш това, че другия е неадекватен и за това го прави. Абсолютно. Но, знаеш ли, някои реалитита, да не казвам имена, Илонка се казва от теб. вкарват хора, които са се готвили по година и половина, две, или мечтаят да влезнат в това реалити. И аз мисля, че се подиграват с тях. Да. И не оставят играта сама да си върви. Да. И имат изключително голяма намеса в това нещо те. След това в това, което се показва пред хората се едно. Точно така. Да. И хората се готвят по година и половина и за 2 дена излизат или ги пращат на блата и... Да. Въобще не ги оставят ги без много шанс. Абсолютно. Реално. Абсолютно. Така е. За съжаление, все пак реалититата в крайна сметка основната им цел е да правят пари, да правят... Нали, пари се правят с рейтинг по телевизията, Да. така че... Но аз не смятам, че това е начинът да се случва по този начин. Съгласен съм, да. Не би трябвало да е това правилният начин. Много други, които не се случва по този начин. Така е. Факт. И аз мисля, че все повече и повече. Това е, че в момента, в който се появят предавания, които да са значително по-успешни и по-гледаеми, без да имат този... Знаеш ли, аз си мисля, че нарочно го правят, за да могат хората да се хванат за това нещо и да го гледат все повече и повече. Най-вероятно да, защото в крайна сметка тяхната основна цел е да правят пари и да имат гледаемост. Така че сякаш има много такива режисьори и продуценти, които са готови на всичко, за да могат да получат гледаемост. Абсолютно. И аз това мога да го разбера. И аз също не смятам, че морално това е най-правилният начин, по който можеш да го правиш, но мога напълно да го разбера от бизнес гледна точка. Тези неща работят. Да. Няма как. Бих искал да благодаря и на Тато Студио Мастилница, което е студиото, в което се случва цялата тази магия. Така че ще ви помоля да последвате както Instagram страницата на Мастилница, така и YouTube канала им, където може да погледнете работата, която вършат, тъй като те са най-големия ни спонсор, така че благодаря ви. В какъв ти предаване би участвал ти? Извинявай, че те прекъсвам. Просто ми е интересно къде... Няма какво да те лъжа. Приключенските от типа Survivor, Да. Острова. Аз мятам, че съм за там. Да. Защото хем там има и много социална игра, хем има и физически битки. Да. Мен мечтата ми беше да влезна в Survivor. Но смятам, че вече няма да има следващ сезон тук в България. Така ли? Така смятам аз, да. Защо? След последните 2 сезона не смятам, че този Survivor, който беше Ваня Джеферович, Занев, Жоро Дренски. Да, то беше доста популярно в началото. Да. За мен това са истинските Survivor. Да. А какво се обърка при последните според тебе? В последния мисля, че турска продукция го правеше и по тяхна Библия, по тяхна концепция го направиха, а пък ние българите не сме свикнали това нещо да го гледаме и ни беше изключително скучно.
Така ли? Да, поне Значи- на мен. Да. Аз не съм го гледал, между другото, последния, но да, доколкото знам, не е бил особено успешен от към, нали, просто не е успяло да грабне някакси Да. хората. Да. Ами то това е, че особено пък с българските формати, мен това е нещо, което страшно много ми хареса с Иван и Андрей и Фермата, че някакси когато гледаш Фермата, първоначално си мислиш, че това е български формат. Да. Нали, не си мислиш, че това е купен формат. Защото е абсолютно. толкова различен и толкова е български, наистина изглежда странно, че не е български формат. Абсолютно. И мисля, че и това е нещо, което го направи толкова успешен формат. Това, че е просто супер. Айде сега не знам коя е българската дума. Relatable. Не сходно ми, че все едно можеш да се припознаеш в него. Не, че е лесно за... relatable са. Всички сме българи, знаем това. но просто наистина не мога да се сета. Виж как говорим за най-българското предаване, не мога да сета една българска дума, мани. Но да, просто е нещо, към което наистина можеш да го усетиш като свое. И мисля, че това е, нали, аз не се занимавам с това, но това, което ми изглежда отстрани като зрител е, че колкото се усеща българско, толкова някакси го чувстваш домашно и го чувстваш като нещо, което можеш да го разбереш. Не? То просто резонира с теб. Така е, абсолютно. Много интересно. Ще ми е интересно да те гледам в някое предаване. А не те ли е страх, че все пак има някакъв шанс за контузия? При тебе даже предполагам, че и по-голям шанс за контузия. Не ме е страх. Не ме е страх, защото аз съм такъв човек, че ако влезна в реалити, аз ще пускам кръв, но няма да се откажа никога. Да. Хареса ми, че живееш спрямо мотото си. Това е хубаво, защото мотото ти не са само думи. Някакси наистина това, което правиш, отговаря на това, което казваш. Което мисля, че е много важно и мисля, че е много важна мъжка черта, която за съжаление все по-рядко и по-рядко се наблюдава. Мисля, че хората са станали, особено в днешни дни, мъжете са предимно мъже на думи. Когато дойде момента за действия, рязко спират да са мъже. Така че хубаво е, че живееш спрямо мотото си. Това е много красива концепция. И не ме е страх. Ще направя невъзможни неща, за да мога да стигна до края. Да. Това е много в едно реалити. Значи да те очакваме... Кой знае. Може до година да съм някъде по реалити формат. Айде да. От другата страна да се прехвърля защо не? Пред камерата. Така предполагам, че даже ще ти е по-лесно, защото поне ще имаш някакви информация за това как се случват нещата зад камера и ще знаеш как да го използваш това. Което е доста удобно. Как си представяш в такъв случай, то по естествен начин стигнах и до другия въпрос, който е как си представяш твоето си бъдеще, как си представяш перфектното бъдеще, за да кажем 5 години напред? Какво би искал да ти се случи? Какво би искал да имаш в живота си? Знаеш ли, аз съм много млад, за да кажа семейство и така нататък. Искам да се развивам в професионален план и искам да стана най-добрия в това, което правя. Това е хубава концепция. Значи виждаш живота си повече като все едно място, на което да изпълниш призванието си. Абсолютно. На колко години си? На 23. Това е много хубаво, че имаш толкова хубав и стойностен поглед върху живота за 23. А как би си представил, как би искал да изглежда живота ти на 30, да кажем? Това е много далече. Това са условни неща. Абсолютно. Искам да съм здраво стъпил на земята и да... Разбира се, ако е писано до тогава, да съм с дете и с жена. Искаш да имаш семейство? Всеки човек иска да има семейство. Да. Не всички успяват да си го признаят. Защото без семейство и без хора около себе си сме за никъде. Вярно. Аз мисля, че до една голяма степен сме създадени и подсъздадени тук, без значение дали го разглеждаш под формата на това, че Бог ни е създал или че еволюцията така ни е довела, но която и от двете страни да избереш да гледаш, ние сме създадени за да изградим семейство и да оставим нещо след себе си, което е не само нещата, които сме правили, а да оставим и нещо чисто генетично. Сега как ще дойде тази муха точно сега, докато говоря умните неща. Дай ба муха си, дай ба.
Но да, мисля, че хората наистина сме създадени да оставим нещо след себе си, да оставим и чисто ДНК-то си. Това е Абсолютно. единственият начин, който да оставиш нещо Абсолютно. физическо след себе си, което да продължи да съществува Абсолютно е така. извън теб. Така че хубаво е, че го осъзнаваш. И мисля, че много често хората, когато преминат през определени трудности в живота им, това по-скоро ги отказва от това да имат деца. Особено ако си минал през трудности като дете. Много хора се стряскат от това нещо. Мисля, че Точно така. има много познати, които примерно са деца на разделени родители, които си казват, че не, аз не искам да имам деца, защото все едно изпитват един дълбок страх да не направят и те... По принцип, аз не искам да имам деца все още. Да. Но аз знам, че ще дойде един даден момент, в който ще поискам деца. Да, той да имаш деца на 23 не е задължително най-доброто решение, ако искаш да се развиеш в кариерата си. Не, че е невъзможно, но ще затрудни някои работи. Абсолютно. Макар, че пък сега тук идва и момента, че ако се случи, пък наистина няма нещо по-изпълващо и по-стойностно от децата, така че мисля, че на каквато и възраст е добре дошло, но хубаво, че си внимателен. Определено е по-добре човек да е внимателен с тия неща. Много яко. Готино е, че ги осъзнаваш тези неща. Ти каза, че религията и вярата играят много главна роля в живота ти. Изключително много. Това кога се появи? Винаги ли е било част от живота? Не. Появи се след участието на баща ми в фермата. Така ли? От тогава се появи. Какво те накара да си промениш мнението по темата? Ами, видях, че помага. Оня отгоре помага. В Да. определени моменти помага. Когато най-много се нуждаеш от него, той помага. Колкото и да не го осъзнаваш. Сякаш е така. И е много... Аз наблюдавам като нещо сравнително тъжно през последните години, че последните по-скоро 10 години, че хората се настройват все повече и повече надалече от вярата и от Бог. Абсолютно. Мисля, че даже в днешни дни някакси сред младите много често е по-скоро, ако почнеш да говориш за Бог, значи си някакъв сектант, нормален, дето нещо ти има. А сякаш не би трябвало да е така. Сякаш религията е едно от нещата, които са ни съхранили като общество. Особено западното общество е до голяма степен се е съхранило благодарение на това нещо. Така е. Но много интересно. Много интересно, защото си представям, че и в ситуацията, в която ти си отраснал, няма как да не е имал някаква такава вътрешна борба за приемането на тази концепция. Ами... Или не е имал? Не е имал. Вярващ съм, че има. Да. И че помага. Това е хубаво. Аз мисля, че това е много ценно вярване. И това, което наблюдавам пък през последните 1-2 години е, че все повече и повече започва сякаш да се връща. Мисля, че хората останаха дълбоко разочаровани от всички атеистични движения и идеи, за които... И то беше някаква една така, защото аз минах през цялото това нещо. Аз бях атеист много дълго време. И макар, че сега не мога да кажа, че съм конкретно християнин, по-скоро знам, че не съм атеист. Но мисля, че и концепцията за Бог е прекалено комплексна и сложна, за да мога все още да я категоризирам в една определена рамка, но със сигурност не съм атеист. Но си спомням колко запалваща беше концепцията за атеизма преди 10-15 години. Просто някакси сякаш изпитваха такова дълбоко разочарование от Бог, което всъщност си беше разочарование от тях самите, което се опитваш да прехвърлиш върху Бог, защото иначе трябва да приемеш, че ти си отговорен. Така че много е хубаво и аз искрено се радвам да виждам, че все повече и повече млади хора, ето както и ти на 23 години, и реално приемат концепцията за Бог като нещо хубаво и нещо движещо и нещо стойностно. Мисля, че това е много важно и мисля, че света повече от всякога има нужда от вяра. Виждам го при цялото разделение, при всичките проблеми, които се случват навсякъде и тежести, но сякаш май хората сме си такива създания. Трябва да стане тежко, за да осъзнаем нуждата от важните неща. Точно така е. Сега, като последен въпрос, искам да ти задам въпрос, който задавам на абсолютно всички, които ми гостуват тук, който е: какви са нещата, които влизат под кожата ти? На първо място семейството. Бях сигурен, че това ще кажеш, между другото. Това на второ място
Жените ми влезат под кожата. На 23 трудна работа, нещо друго да влиза. Жените ми влизат под кожата. Верно, те го правят. Добри са в това Не отношение. можем без тях. Не може, наистина не може. Така е. Значи това е, няма други създания, които да могат да ти скъсат нервите повече и които да искаш да обичаш повече. Абсолютно. Интересни животни са. Абсолютно. Много яко. Добре. Това е много готин отговор. Харесва ми. Особено за 23 годишна възраст, мисля, че това е хубаво осъзнаване. Много ми беше приятно. И на мен също. Благодаря ти, че ми гостува. И на мен Сега ще също. пусна да си видиш татуировката и наистина харесваш ми страшно много като човек. Това е, историята ти е наистина много впечатляваща. Много ти благодаря. Браво за коража Много и ти браво благодаря. най-вече, че живееш спрямо мотото ти, а не просто го казваш. Това не са само думи за теб, това е начин, по който живееш. Абсолютно. Което е много красиво и нямам търпение да те видя в някоя реалити. Това Много ще е ти наистина много благодаря. готино. За мен беше абсолютно удоволствие. И за мен също. Благодаря ви много, че гледахте. Надявам се да ви е бил интересен този епизод. Може да последвате канала на Подкожата, както и може да последвате и канала на Мастилница, което е студиото, в което се случва цялото това нещо. Благодаря ви за вниманието. Чао!